Колеги, през 20 век милиони хора от целия свят станаха жертви на комунизма. За съжаление, тази изключително вредна, човеконенавистна и предимно антихристиянска идеология продължава да взема своите жертви и днес и да има своите представители, дори в тази зала тук. Ще ви дам пример, който да онагледи нещата малко по-ясно. Худжи се намира в момента под домашен арест в Китай, защото има достатъчно хора там, които смятат, че той е изразител на тяхните идеи. Точно това го прави опасен за китайския режим. Тук в Европарламента, слава Богу, има достатъчно депутати, избрани от милиони граждани, за да представляват вижданията им. Но ръководните фактори в този Евросъюз, които мнозина оприличават на пирамида, си имат свои приоритети и референдум за Лисабонския договор не е един от тези приоритети. Това прави нас, тези депутати, точно толкова опасен, колкото е Худжи за китайския режим. Нас ни слагат под домашен арест, но господин Пьотерик, ако е достатъчно честен и откровен, би си признал, че и дотам би стигнал. Но аз го уверявам, че достойното представляване на нашите гласоподаватели е по-важно от тази перспектива. Благодаря ви.